Чеченската сила, Гошо Чеченица от Свиленград. Най-добрия! Най-добрия, виж какво прави. Коя кажа от това, Чеченица! Ахмак сила! Това е Чечен. Ахмак сила, Чеченица! Това е Свиленградчанския чеченец. Свиленградчанския булдозер чеченец. Не си играе на дребно, играе си на едро. Само големи бортуриши твари. Само големи бортуриши. Най-здравия, най-мощния. Най-мощния, най-коравия, най-здорово, най-вървало. Днеска пари няма да харчим, днеска ще ги пари. Днеска няма да харчим пари, ще ги пазим. Чеченеца, Свиленградчанския чеченец. Свиленградчанския чеченец. Най-опасния в града. Акио Рамбо. Акацио Рамбо. Ау! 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 Ау!